да се свържат активните съставки с емулсията. И има стрелки, в които ви показва въртите, докато се отвори отвътре едно капаче. Желателно е то преди това да не е било намокрено с емулсия, защото полепва и не пада много хубаво. Тоест не го разклащайте предварително, отварят максимално, да се тук капачето се отвори и пада скъпоценните съставки вътре. Сега, с една колежка, защото сме много скрънзави на продукти, принципно трябва да го разклатите. Обаче тук вижте такъв голям контейнер, това се пълни с серум и мен много ме е яд, че серум остава вътре. Затова махам капачката, затварям с палец. От друга страна обаче, когато има твърда част, той се разбива по-добре. А пък така е една идея, затова го активирам предварително и го оставям, докато почиствам лицето. Това ако нещо има, което не се е разбило, то се е разтворило. Но хубаво, наистина интензивно. Става жълто, ароматите са много добри. Аз ще взема едно столче обаче. И аз ще си взема. Така ли? Това е един от най-добрия на пазара. Започваме с едно бързо почистване. Аз си избирам деликейт с мляко. Това хвана. Тя е с чувствителна кожа. Си махнах пръстена. Между другото, този крем професионален. Той е от най. За масаж е просто супер, аз дори за други терапии. Този на Докса, да. Той е жилов. Но да, и не ти става на като седно кир да ти пада от кожата. Ами зависи от кожата долу. Докса, нали? Да. Зависи, някоя си пада. Това зависи колко е суха. Не знам, Аз не съм имала с него този проблем. И аз също. Винаги изстават масажи по-дълги и въобще... Да, може. Дори някой път слагам този, който върви по програма. И той е вече отгоре добавяш, по-дълго. За крема говоря, той е много хубав. Примерно аз много го комбинирах след микродермабразия. Той е много добър и след остеестетика. Защото ви работи на гликация, малко или много. В смисъл, независимо, че серума е най-силен, крема също допълва. Просто е много пластичен. Да. Той някак си изведнъж връща все едно, че е леко по-мазничен. Извинявай, натиснах ли? Не. Ето едно въпросче. Според вас, защото една колежка, която скоро пробва, според вас млеката справят ли се да се изчисти грима от лицето? Млеката на Биолайн. Не. На мен ми зависи с какъв фондиотен. Значи просто ще повториш. Ако веднъж ще повториш. Тоника след това, да. Ако си с Estée Lauder Double Wear или подобен Няма тип, махане. няма махане. В смисъл, докато не я измиеш с измивния гел, може да минеш 5 пъти и Аз остава. начало минавам с ветила се случва. Да. И след това вече минавам. Мен до сега никой не ми се опънал. Мисъл, имайте предвид, защо го попитах, затова ми е много важно на кой как му е. Нали? Защото при един ще е окей. Нещо, което с годините, особено когато обучах, забравих да сложа салфетки, но нищо, отида и така или иначе. Когато се чисти лице и искаме да го почистим, не галиме. Тоест много е важен плътността на натиска на измиващото движение с кърпата и както каза Маги, ако първият път не излезе всичко, слагам втори и всичко излиза. Поне при мен до сега не е имало някакъв грим, който да не успея. Аз даже си познавам клиентката, кога е с Estée Lauder и кога е с нормалния си фондиотен. Ето. Тискав беше? Може, защото на мен не ми се е случвало.
Той е по-хидратиращ, не е толкова плътен. Ето тук малко в основата на черепа ми е останало. Минаваме. Принципно не взимам втори. След това си... Просто исках да видя с втория път, като е чиста кърпата, колко остана. Дълбоко почистващи измивен И гел. още веднъж. Но тук имаме едно хубаво откриване и имате после и двуфазен дегриматор за очи. Освен, нали, всичко друго. Така, Докато сега. имаш вече секс по маската, нищо не остана. Какво да се мъчиш? Нищо не остана. Тя е извадила и Аз затова не се притеснявам, да. Много точно, браво. Така. Лосиан, аз използвам винаги, когато сме тук, ти ако искате всеки път може би вече досаждам, но лосиона е супер важен за пропускливостта на кожата, как ще влязат след това нещата. Тоест не е да доизчисти остатъка от грима или от млякото, а за да си подготвя кожата и да може да ми се случат по-добре нещата с следващите продукти. Като на нея ексфомаска сега се разбрахме, че няма да изслагаме, но след това ще изсложа. После ще повторя процедурата. Така че ще започнем реално сега с крема. След това ще го измия.